Купуването и продаването на гласове е престъпление. Да обичаш Сандански е лесно. Да работиш за него е привилегия. Така както заедно с вас работихме през последните години. Първото място на първия тур е ясен знак за постигнатото до тук. Благодаря ви, уважаеми съграждани. И със същата активност и сила, нека и в тази неделя да продължим напред за доброто на Сандански. През тази кампания съзнателно не обръщах внимание на политическата демагогия, на фалшивите публикации, а заложих отново на открития диалог и плодотворната работа с вас. Така както всъщност се стремях да бъде и през последните 4 години. Защото вярвам, че политическата ни култура, а и възпитанието ни трябва да бъдат на висотата на града, в който живеем. Град, в който всеки жител е ценен и значим. И затова изборът в неделя и вашата подкрепа са важни за всички нас и общината ни. За нашето утре, за нашето бъдеще, за Сандански. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Да, напомнят ни от апаратната с девиза. То стана девиз като дежурен за всички избори. Но ние във втората част на разговора ни петъчния, в предаването хито в мрежата, ще излезем от българския собствен сос и ще се разходим по света, по тези военни фронтове и мрежи, които ни притесняват и които внасят допълнително напрежение и които след балотажите в неделя сигурно ще бъдат първото, което ще ни занимава. Добър ден и добре дошла в студиото на България 24 на Зорница Илиева. Здравейте, благодаря за поканата. Постоянен външнополитически наблюдател. Търсим я, когато има събития. Сега сме завинати от събития. Хайде, почваме от най-горещото. Близкия изток. Тази гробница, тема, да. Тази гробница, която се превръща ивицата Газа. Много сериозен проблем и Блинкен вече за трети път отива в Тел Авив. По някакъв начин, защото да се опита да контролира случващото се в и около Газа. Защото настроенията, които се създадоха по света, не само в арабския свят, не само сред мюсюлманите, а изобщо в, особено на Запад, са толкова антиизраелски, даже стигащи до антисемитски, че трябваше по някакъв начин този процес да бъде контролиран, обуздан и да се намери начин за изход. С няколко варианта отива Блинкен в Тел Авив, за разговори с Нетаняхо и управляващите, въпреки че самия той, онзи ден в Конгреса, беше свидетел на протестиращи нахлули вътре, които го освиркаха, защото се търсеше финансова помощ. Знаете, че там предложението на президента Байден е за финансова помощ, то в доста сериозни размери, не само за Украина, Израел, но и за Тайван, като накрая останаха само 14 милиарда за Израел. И съответно освиркване на речта на Блинкен там. Така че той отива наистина като пожарникар да гаси пожар в Близкия изток, защото опасенията... Сега се чака всеки момент речта на лидер на Хизбула. Какво решение ще вземе Хизбула, след като вече, примерно, хутите... Да, те са така не толкова многобройни, не с такава мощ военна, но те обявиха война на Израел. Маса посланици, последно от Йордания, бяха отзовани и скъсване на дипломатически отношения. Да не говорим за Колумбия, за Чили.
Алжир вчера. Това са страни, които застават на позиции, които са толкова твърди, нещо, което е сигнал толкова красноречив, че Вашингтон не може да не отреагира. Сега вариантите, които световните медии, визирам западните, разглеждат като възможни за осъществяване. Първия беше, след като свърши операцията, т.е. унищожението на Хамас, защото доставката на оръжие за Израел от страна Съединените американски щати продължава. И иранските разузнавателни служби го обявиха пред целия свят. И то много мощно въоръжение. Счита се, че ще бъде унищожен или почти Хамас на територията на Газа. А самото население, първия вариант беше да бъде преместено в северната част на Синай, на което, разбира се, Египет не само възразява, категорично отказва, първо, и има си сериозни основания за което, след което се визираше включително и Канада, която е слабо населена и би могла да поеме повече преселници, бежанци, както искате ги наречете от и Палестина и по-точно ивицата Газа, след което да се умиротвори обстановката, т.е. Блинкен ще предложи или по-скоро ще наложи една такава хуманитарна пауза след тези кървави разрушения, които се извършват и вече към повече от 9000 са цивилните и всякакви други жертви, военни и цивилни повечето на територията на Газа от страна на Израел. Ще се търси начин за управление на тази ивица Газа. Израел не съобщава за собствени жертви? Израел твърди, или по-точно Нетаняху, че операцията се върши по начин, по който да се щадат техните участващи военни сили на територията на Газа. Има ги тези жертви. Защото продължава съпротивата на Хамас. Продължават да се съпротивляват на принципа на партизанската тактика. И там след всеко такова... Вижте, има интересни разсъждения в някои от медиите на Запад, че обикновено рухващите сгради не рухват, защото са ударени от бомби от небето, примерно, а някакси отдолу, от към земята, което значи, че Израел прилага други тактики. И тук вече информациите, които идват от Иран, че военни американски в такива подземия в Тел-Авив обучават или дават насоки как Израел да воюва. Тази велика армия на Израел, която се смяташе за непобедима, която сяваше страх толкова десетилетия сред арабските страни и след тези успешни войни, които имаше Израел срещу арабски страни, няколко даже наведнъж, накрая се оказа, че една групировка от към спори са дали са били 1000 или малко повече бойци на Хамас и все още се спори как точно тази операция била осъществена и допусната да се осъществи, разбира се, когато са убити около 1400 граждани на Израел. Но вижте самия факт... Кой според вас имаше интерес да организира тази акция на Хамас, за да опропусти американската политика в този район? Момента беше си очертала... Беше избран много добре, преценяван, а подготовката явно е продължила доста дълго. Няма категоричен отговор колко време и кои са участвали, въпреки че така информации, които излизат, естествено основния за подозряване, че Иран стои в дъното, категорично отричат от Техеран. Вижте, както винаги се задава. Както отрича, че е знаел, но това го спаси. Вкарването на Израел във войната го спаси. Вашингтон излезе едно така информация, че президента Байден е обявил, че това е края на политическата, в прав текст, края на политическата игра на Нетаняху, т.е. че ще излезе от политиката на Израел. Там и личностните отношения не са на тази висота, на каквато беха между Нетаняху и Тръмп. Но Байден трябва да продължи. Вижте, винаги се пита кой печели, какви дивиденти ще има от цялата тази война, която се разгаря в Близкия изток, а целта на Съединените американски щати да не се разрасне този конфликт и срещу Израел, например, да не скочат от три страни Хизбула, от една страна, от друга страна, от територията на Сирия, не само Хизбула, там и хуците могат да се намесат, а не забравяйте, че там има и руски
войски. Даже вчера са бомбардирали руски самолети, онези сили, които се намират в Северна Сирия и които са упражнили така, операции срещу редовната сирийска армията на Дамаск, която е. Руснаците веднага са отреагирали и съответно са унищожили такива пунктове, където се намират тези намиращите се в Северна Сирия остатъци от различни ислямистски радикални групировки, включително и сирийски кюрди, които не приеха предложенията за да участват в изграждането на следвоенна Сирия. А там са и американски войски. Да, но така, че война за възмездие, за отмъщение, конфликта прерасна в етническо прочистване на района. И катастрофа и за двете страни. Това е целта на всички досегашни войни. Това етническо прочистване не е спирало. Не е спирало и Израел и до момента изтласква. Нали, те са стигнали Газа, в града Газа и са я обиколили със своите войски. Но аз мисля, че това е последното, което ще направят, защото не случайно Блинкен веднага, както се казва, скоропостижно пристигна в Тел-Авив с няколкото варианта. Той на 5-ти в неделя и в Турция, в Анкара, на среща с президент, с Фидан, който е външния министър, и съответно с президента Ердоган, който пък се кани да замине за Берлин. Тоест има едни такива дипломатически сувалки, защото Блинкен разчита на помощта на Турция за участие в тези така наречени миротворчески сили, заедно с арабски страни, които да могат да влязат в управлението на Газа, след като се спрат там военните действия. Или пък да омекоти тази остра позиция, която изрази Турция по отношение не на конфликта. Не само това. Просто на Ердоган изказванията, особено на митинга, който беше в деня преди нашите избори и в деня преди националния празник на Турция за 100 години Турска република, много остро изказва. Милионен митинг, разбира се, на летищата Тюрк, там на площада, който пред самото летище, старото. Изказванията му от рода, че е военнопрестъпник Израел, че това е клане, което се извършва в Газа, че има война, това му е най-силното изказване, война между кръста и полумесеца. Това се получава на практика. Тоест Ердоган, който фактически от една светска Турция, създадена от Ататюрк, премина към контролиран умерен ислям и в тази си позиция, като вече умерена ислямска държава, той заплашва с война между кръста и полумесеца. Това беше много важен сигнал за всички ислямски страни, които изповядват мюсюлманската религия. Това не е толкова желание за роля на влияние в този свят, колкото да се покаже и във вътрешен план. Това му трябва, защото ситуацията вътре в Турция, той беше притиснат и от опозицията, за това, че няма активна политика по отношение на Палестина и не е официално казал, че е за създаване на двете държави. Той беше принуден, тъй като икономиката и покупателната способност наистина намаляват сериозно. Инфлацията продължава да расте, дори след тези избори. Няма инвестиции, заеми, нови заеми тегли Турция. И всичко това се отразява на настроенията, които имат. И сега с тези пропалестински митинги, които се правят в Турция, със заемането на тази яростна позиция срещу Израел и отзоваването, разбира се, на посланици, т.е. замразяване на отношенията на този етап, той обединява обществото, за да бъде това темата на Турция в момента, във вътрешен план. А във външен план, наистина, така дипломатически усилия, Германия има много сериозно разделение. Дали е удобно в този момент Ердоган да посети Берлин, да разговаря с Шолц? От различните партии, различни мнения, има едно. Обществото, знаете, че излезе по улиците там в подкрепа на Палестина, защото има достатъчно бежанци от този свят, Близкия изток, не само от палестинци, естествено. Жълтите звезди, които бяха закачени така на къщите, където живеят евреи, много сериозно разслоение има в мненията вътре в самите партии, които са в правителството коалиционното. Шолц е призоваван да може да упражни някакъв натиск.
Но въведоха закони, с което казват, че е недопустимо или че ще бъдат санкционирани като криминални престъпници, те, които протестират в полза, нали, на Палестина. Това са опити да се обуздаят вътре в настроението. В този момент Ердоган отива там със своите позиции за разговор. А Блинкен пък разчита, че Ердоган заедно с примерно Саудитска Арабия, с Катар, може би Египет, ще могат да влязат или самата Арабска лига в управлението на Газа, ако Фатах, т.е. управляващите в Западния бряг, не могат да влязат там, да овладеят ситуацията и те да станат управляващите, защото Хамас, освен че е навоенизирана организация, но там има и политическо ръководство, и те всъщност и спечелиха си властта с избори, това е факт, изтласкаха от Фатах другата част от палестинския народ и упражняваха цялата дейност на една държава. Социална, образователна, здравеопазване, всичко, което е необходимо за съществуването, разбира се, с парите, които идваха по-голямата част от Европейския съюз, от европейските държави, около 60-70%, от щатите 10%, от някои арабски страни 10%, за да може да съществува тази ивица Газа като самостоятелна единица. Това от порядъка на 20-30 милиарда годишно. Точно така, но сега Фатах казва, Хамас казва, ние искаме самостоятелно да решим нашето бъдеще и ние ще кажем как ще се решава въпроса. Добре, събитията, които стават, отдалечават ли ни от създаване на палестинска държава или ни приближават? Вижте, много е интересна позицията на други държави, които обикновено се смята, че в случая играят задкулисно. Русия, Китай, ако искате, даже Индия, която леко промени първоначалната си позиция. Тя застана на страната на Израел, но след това изведнъж смекчи тона, виждайки настроенията по света. И сега запазва един такъв неутралитет, по-скоро ли балансирана позиция, защото... Добре, кой е против? Днеже сега... споменахте и Китай. Китай, да. С неговите 6 кораба, които изпратиха там. Имаха едни интереси за втори път на Куприната, който да мине през Израел. Не забравяйте Саудитска Арабия. Индийския проект, който беше лансиран в Делхи за един такъв канал, тръбопровод от Индия през Персийския залив, Израел, пристанището Хайфа до Европа. Това вече му е сложен на този етап край. Но има така, разбира се, внушения на Запад. На война, нали, знаете, винаги се пускат всякакви варианти за опипване на почвата, че Саудитска Арабия всъщност не е забравила този проект, защото има сметка от него, но Саудитска Арабия поддържа в момента наистина контакти с Техеран. А знаете, че там нормализиране на отношенията между двете страни стана под егидата на Китай. Китай няма сметка от такава, така наречения индийски проект да се осъществи, защото това би навредило на неговия път, на един пояс, един път, който осъществява всичките тези връзки стокови, енергийни, газови, както искате, от Пекин към Европа, през всичките тези Централна Азия, където, между впрочем, в момента има тълпа от желаещи лидери западни да посещават точно този регион. Там отива след няколко дни и Ердоган, там отива Орбан, там е Макрон в Астана и Самарканд, там се прави една среща на тези страни, там Централна Азия в момента се събират, решават и се обединяват в общи политики. Там има всякакви желания, особено Великобритания играе на такава задкулисна и тя роля. Но да се върнем към Газа. Русия и Китай застанаха на позициите и поддържат връзка с всички играчи там на терена. Две държави с столица Източен Йерусалим за палестинската държава. И смятат, че това е единственият изход за траен мир и стабилност, дългосрочна, за съществуването на Израел и Палестина като държава. Сега, как ще се осъществи точно тази разпокъса на Западния бряг, Газа, защото те са всъщност като парчета на една черга на различни места. Но това вече е допълнителен въпрос. Трябва да бъде с палестинско население, непрекъснато се смалява. Да. Там това експанзията беше, през годините, която прави Израел. На Израел.
Но вижте, самата ситуация в Израел е сложна в момента, защото икономиката и там буксува. Хората не отиват на работа, от кой може от вкъщи да работи, училищата не работят. Представяте ли си, Алла Пугачова се върнала в Русия? А пък мъжа и не мога да се върне, защото е обявен в Русия за агент за влияние, който е получавал средства от Украина, за да злоуслови по адрес на Руската федерация във връзка, нали, с събитията в Украина, с специалната военна операция, и той отишъл в Кипър. Сега, няколко руски олигарси по същия начин, които са с и с еврейско, и с руско гражданство, се върнаха в Русия. А това са хора, които са работили така продължително време срещу интересите на Русия заради Украина. Значи ситуацията в Израел не е в това положение, в което тази държава беше върха на демокрацията, върха на силата, с най-мощната не само армия в региона, включително даже и в света, но и с най-мощното разузнаване. Друг въпрос е как е играло разузнаването. Аз лично не вярвам, че той не е, че не са имали това Мосад, Шинбет и не знам си още колко там, не са имали информация за тези очаквани събития. Но те бяха категорично против начина на управление и политиката, която водеше Нетаняху. Дали това има връзка с Демократическата партия в Щатите? Това е вече друг въпрос. Защото при една политика, която имаше Нетаняху, след като 18-19 пъти се срещаше и провеждаше така топли разговори, нормални разговори с Путин, например, и такива отношения и с Тръмп. Сега при демократите знаете, че ситуацията беше на ни такива отношения, както се казва, на ръка разстояние. Така че явно събитията са имало е много и задкулисни игри, които те първо ще излизат. Факта обаче, че загинаха много цивилни граждани. Тоест, хора, които нямат отношение, нито имат връзка с Хамас, но те са жители на Газа. 2 милиона и нещо. Половината от тях по принуда. Там няма избирателен подход. Да, няма как всичко да излязат. Но не забравяйте, че представители на Хамас бяха в Москва и една от точките, за които се споразумели, които у нас не се коментира, руснаците са изискали и това е осъществено. Техните граждани, които се намират на територията на Газа, да бъдат освободени. Огромна разлика между освободени войната са в Газа и войната в Украина. А някои опитват се да слагат равенство, но не, различна е ситуацията. Там всички попадения по обекти, които бяха направени, са с единици жертви. Един, двама, трима души. Така наречената щадяща операция на специална операция на Русия. Русия наистина се стреми да унищожава тези инфраструктурни обекти, икономически зони, тези, които са в полза на армията украинската. След като в Киев са стигнали до положение да мобилизират лекарите и сестрите и да ги изпращат на фронта, това говори, че те вече в Украина нямат и капацитет да имат нови вълни от мобилизация. А пък те от своя страна всички напуснали Украина. Значи, представете ли си в какво състояние здравната система на Украина, да не говорим за случващото се на фронта. Всички говорят, че от страна на Запада, понеже се тръгнахме към Украина, от страна на Запада опитите са да се търси всякакъв начин за мирни преговори с Москва. Европа започна да разлюбва Зеленски, той страда. Не само Европа. Вашингтон по същия начин търси начин да, както пишат, аз цитирам западни медии, да се отърват от Зеленски и да не се чака примерно март месец, когато са изборите. Арестович, знаете, който му беше шеф на кабинета, съветник, той е напуснал Украина, намира се във Виена от няколко дни и казва, че ще участва ще води предизборна кампания от чужбина. Тоест, това са сигнали, че в Украина се готви някаква промяна в управлението в Киев. Сега, дали ще отине Зеленски в имението си там, дето имал в, къде казаха, Майами, Венеция, не знам си къде.
Това е друга тема, но това е човек, който е заложил живота си на карта с цялостната политика, която провеждаше през последните една, две години и която донесе толкова страдания на редовите украинци. Защото от 53 милиона, които са били по време на Съветския съюз, 40 и няколко бяха преди започването на военните действия, сега са 21 милиона. Представете си колко се е стопила тази страна. Броя на жертвите, на убитите, ранените, разбира се, от двете страни различни цифри се съобщават, но официално, например, се говори за повече от 100 000 убити украинци само през последната месец, когато те твърдят, че провеждат все още така наречената контраофанзива. А те всъщност стоят едва ли не на едно и също място. Защото... окопна война. Окопна война. Като сега... в началото на миналия век. И в начало... Да, това са били такива операции по време на Първата световна война. И не случайно едно интервю на Зеленски в американски издания казва, че е недоволен, че не му дава достатъчно оръжие, че това, което му дават, поддържа статуквото. Те няма и да му дадат повече, защото не забравяйте, че предстоят следващата година избори в Съединените американски щати и Байдън, за да може евентуално, ако той остане кандидата на Демократическата партия, защото всякакви слухове и такива податки има в западни медии, включително и в така гледаеми телевизии като CNN, че е много възможно Демократическата партия да има други варианти за явяване на тези избори, но това са все още така слухове по-скоро, да не говорим за конспирации. Добре, в тази посока нашата политика, българската, сякаш няма изразена. Хората бягат от контакти с Зеленски. Нашия министър-председател разговаря с него и му обещава. Не, в Дена на народните будители разговаря с Зеленски за ситуацията в Черно море и милитаризацията му. България с Зеленски ще уточнява милитаризацията на Черно море, където английските бомбардировачи с руските, нали, непрекъснато се следят там и се разминават, дето се казва, на сантиметри. Там, където се води наистина много сериозен, т.е. се упражнява се много сериозен натиск върху Турция заради, знаете, спазването на Монтрьо, която е споразумението за минаване през проливите, за да може да има достъп, нали, на военни кораби, естествено американски, английски, т.е. натовски в Черно море. България се явява играч в цялата тая битка, което в момента, в който се намира страната ни, в момента с опасенията, които имаме, а пък да не говорим за периодата на местни избори. А вчерашното решение на Министерския съвет за покупката на военна техника от щатите. Инвестираме в икономиката на щатите. Екс-премиера Бойко Борисов и той, нали, възрази, че е нарушен закона, защото не е взето решение от Народното събрание за такава покупка. Те, че могат да го прокарат през Народното събрание. Пак ви сме объркани. Вместо контакти, сближаване и говорене с Турция, ние разследваме договор дългосрочен с Турция, дигаме цената на газа за 35%. Представете си, Сърбия, какво ще... това за Сърбия създава... А с това да се дига цената на газа у нас, представете си какво сега ще стане с вътрешния ни пазар. Оказва, че това засяга и Македония. Точно така. Реагираха остро от Скопие за това нещо. Наистина реагираха. И този път, там пък има друга случай с посещението на Урсула, за което нашето правителство пак не реагира. Защото тя се опитала да упражни натиск при посещението си в Косово, все пак да променят конституцията и да запишат българско малцинство в конституцията на Македония. Такова нещо нашите управляващи не са съобщили на българския народ. През цялото време се уверяваше, че се говори за записване на българите като държавнотворен народ в конституцията на Република Македония, т.е. Северна Македония. А сега изведнъж Урсула казва, че става въпрос за българско малцинство. Това ли е позицията на българското правителство? Това ще се приеме ли от редовите български граждани? Това правителство изобщо работи по начин, по който повечето от хората в социалните мрежи го определиха като предателска политика.
Това е по отношение на Македония. Това, че решиха да повдигат цените там, такси за Сърбия и за Унгария заради транзита на газ, нали, през България, това пък как го направиха без дори да уведомят съответните страни, да проведат някакви разговори, както се каза, от кумова срама да изпълнят някакви такива изисквания, които са нормална практика в отношенията между страните. Защото това доведе до крайно остра реакция и от страна на Белград, и от страна на Будапеща със съответни мерки. Добре, срещу диктата на Европейската комисия по отношение на войната в Киевска Рус, въпросът е, появяват се такива лястовички. Унгария, сега Словакия, там с хумористичен оттенък телефонно интервю на Мелони. На Мелони. Да, тя е поредната жертва на тези двама юнаци, които непрекъснато, как го правят, аз трудно мога да разбера. Ама достойно си е казала всичко, което мисли. И с телефони, които са в нейната резиденция, нали, в Рим, правителствената, и там са се обадили. А тя, нали, знаете, че това са обикновено под контрола на съответните италиански служби, за да ги пробият и там с нея да си говорят. Това... Нормално е тя да не се усети, нали? Въпреки, че днеска италианските медии насякъде пишат, че тя всъщност е знала, но нарочно е използвала този случай, за да лансира друга теза. Ми тя по някакъв начин да оправдаят премиерката си, да запазят, нали, лицеприятно да бъде така за обществото, поведението, иначе наистина предизвиква смях. По същия начин, примерно, аз ще ви кажа как реагира Путин на поредните решения в Брюксел да се увеличат санкциите към Русия. Не знам си кой поред, нали? 15-ти, 20-ти ли са? Не, 12-ти. Така, 12-ти, където като се почват диаманти, някакви машини, абе всичко, включително пък по предложение на някакви от балтийските страни и зашевните машини и иглите, и те да не бъдат изнасани за Русия. Така, отговора на Путин какъв е? Ами да си запазят боклуците при тях и по всякакъв начин да се постараят да не ни изпращат дървениците си. Защото Европа, главно Париж, а оттам и всички европейски столици в момента са заляти от напас от дървеници. В градския им транспорт, метрото е пълно с дървеници и има недоволство сред населението от това, че не могат местните власти да се справят с тази епидемия. И вижте... Аз за първи път го чувам. Е, пишат го не у нас. Пишат го западни медии, цитирайки руски медии. Тоест, Русия играе в момента на принципа око за око, зъб за зъб. Не оставя нито една реакция словесна или пък някакво друго решение, както са санкции, без да намери отговор. Вижте как реагираха за изгонването на кореспондента на Русийска газета. Какво се оказа? Ние имаме един единствен представител на наша медия в Москва, т.е. в Русия. Това е на Българското национално радио кореспондент. Добре, гониш на Русийска газета, официално водеща на национална медия, заявява: ама каква е тая Русийска газета? Той не е изпратил нито едно там никакъв материал, статия. Аз проверих, няма такова нещо. Той значи си е бил шпионин. При положение, че същия ден наш колега журналист изнася цяла поредица списък от материали, които този човек е публикувал точно в Русийския газета, защото той е кореспондент, нали, на този вестник. Да, те са критични и те са критични по отношение за паметника на Съветската армия, за Руската черква, за преминуването на улиците. Всички тези ситуации, при които се обсъждат, нали, в нашето общество, където има разделение в обществото, той просто го е довел до знанието на читателите на газетата, която представлява в България. Сега, ако Русия изпълни своето това, което каза Захарова, че ще отговорят реципрочно, еми България няма да има нито един представител на медия в Русия. Е това полезно ли на днешно време, когато независимо от всичко Русия, Китай, Индия, страните, които са извън колективния Запад, имат своята геополитическа роля и диктуват, колкото и да им изглежда странно на нашите управляващи,
дневния ред по света, защото те работят и успяват да осъществят плана, който са съгласували за многополюсен свят. Вижте, дори ако се върнем сега към Газа, Китай изпрати 6 военни кораба там, срещу 2 самолетоносача. Путин каза, че корабите в Черно море са с кинджали, които само 2 кинджала и стрела могат да унищожат и единия и другия самолетоносач на американците, ако те си позволят военна намеса в Близкия изток. Ама това са събития, които трябва да отварят очите тук на нашите управляващи, че това е игра първо на друго ниво, после се прави не само по дипломатически път, а наистина се провеждат в изпълнение такива закани. Путин, знаете, че ликвидира и последното за ядрените там споразумения, които имаха. И Блинкен каза, ама те не трябваше да го правят. При положение, че преди това Вашингтон не го е ратифицирал това споразумение за ядрените изпитания да няма, нали, да се извършат от 90-те години на съправени ядрени опити, Путин го ликвидира сега, което значи, че естествено... Той заяви, че няма да правят ядрени опити. Те, че няма да правят или че те няма да са нападащата страна, но в отговор на нападение няма да се поколебаят да го направят. Добре, говорите за една мрежова ситуация, разбира която се, като пай жена оплита целия свят. Разбира се, че оплита. Съединените американски щати, мислите ли, че случайно забавиха това за финансовата помощ и военна за Тайван, след като сега в момента се опитват по всякакъв начин да приласкаят Си Цзинпин да отиде на срещата, която организират в Сан-Франциско за азиатско-тихоокеанското икономическо сътрудничество. Защото на Байдън му трябва да лансира пред своите избиратели, че ето той осъществява политика, която е за... Китай каза мирно съвместно съществуване. В Вашингтон се казва на сътрудничество с Китай, който е наш конкурент и в същото време този конкурент бива удрен с забрана, примерно, за американски фирми да купуват полупроводници от Китай. Тоест, двойната игра, която винаги са проявявали във всяко едно отношение от западните страни, тя продължава. И затова Вани, който беше наскоро, само преди дни на посещение във Вашингтон, среща се и с Байден, и с Блинкен, и с Саливан, който е съветника по сигурността, той заяви, да, за Сан-Франциско разбираме, но това първо няма официално потвърждение от страна на Пекин, въпреки че са склонни, казва, въпрос на преговори, на уточнение, но това е един сложен и много труден път. Китайците са верни на своята традиция да си говорят с метафори, да не бързат. Вижте колко десетилетия те изпълняваха своята програма. Първо, която беше Мао Цзедун, след това Дън Сяопин. Знаете, всичките тези, които достигнаха до ниво, когато гладни вече в Китай няма, и все е надграждане. За да се стигне до момента, когато Китай е на второ място по икономически развитие, по някои показатели преди Съединените американски щати, и се споразумява с Русия, нейният тил от към страна на Русия във военно-техническо отношение да бъде осигурен. С всичките тези морските пътища, сътрудничество в Тихоокеанското крайбрежие, съвместните маневри, които правят. Русия не участва в проекта Един пояс, един път, но казва, че го разбира и подкрепя, т.е. ще съдейства за реализацията му, без да участва вътре. Тоест, това са политики, които се играят наистина на друго геополитическо ниво. И България в тази ситуация застава в една позиция, която според мен е по-скоро позицията, когато започва Втората световна война. И се, тук нашето управляващо общество е на страната на Германия или да застанат, или на страната на останалите страни, които са Франция, Англия, Русия като съюзници, по-късно се включват и Съединените американски щати, и започва, знаете, какви политически битки и еуфорията да се застане на страната на Хитлер, всъщност приключва в така с аплодисменти, абсолютно от всички, просто защото само Хитлер е обещал, че след като спечели войната, по Вардарието и Егейска Македония ще бъдат предоставени на България. Нещо, което, разбирате, си е кауза на страната ни. Това е единствената причина, поради която в край на краищата е взето такова решение. И затова се оказва, че народът ни винаги твърди. Винаги сме заемали
в такива решителни моменти губещата страна. Добре, извадих си от теорията какво представлява дълбоката държава. Криминална икономика, сива икономика, разрушена държавност и нарушена национална сигурност. Влияние, отрицателност на службите. Това е дълбоката държава. А модерната държава на 21 век е менеджер на онези практики, които са авангардни за обществото, регулират, развиват и тласкат икономиките напред. По тези определения, защото всеки един от законите, от правилата, от управленските практики, трябва да лежи дефиниране на понятията. Това ни дефинира като дълбока държава. Ами естествено. Или паралелна държава, както се използва също термина. Това управляващите в момента са хора, които, както се казва, ние сме тука за малко и знаеме какво ще правим след това. Тоест, нямат тази връзка с държавата България, с българите като народ, нямат връзка с нашата история, с каузите, които сме имали. Трудно им е да разговарят с редовите граждани по начин, по който да ги приобщават. Вижте, че гнева на нашия народ на последните дори избори се изрази в това, че не отида да гласува. Или пък да има половин милион такива бюлетини невалидни. Сега, толкова... А в София половин милион не гласува ли? Да. Въпросът е, че има право на поправка българина и може и да я осъществи. Въпросът е в това, че много колеги журналисти се провалиха в опита да правят дискусии. Заеха позиции, започнаха да воюват срещу някои от кандидатите. Няма лошо всеки човек да има собствена позиция и да я защитава, но когато той е събеседник, а не да мачкаш събеседника си и да му задаваш политически въпроси, да правиш всъщност една чужда пропаганда за това, по интереси на някой. Платен ли си? Убеден ли си? Естествено, че са платени. Естествено, както народа се изразява, всички те са на ясла. Сега не забравяйте, че само преди дни бяха обещани нови 900 милиона за пропагандата в България, борбата за изграждане на правилното мнение на населението. Естествено, това визира, разбира се, внушаването за руската пропаганда, която се вършила в България. Не може в един такъв период, когато се провеждат местни избори, да има не само водещи, ами да има и коментатори, които да казват копката на Митрофанова, това е посланика на Русия в България. И сега има едни стари такива дипломатически, не само протокол. Това е установени съвсем човешки и отношения, и разбирания. Затова нашите хора, българите, редовите... Бих казал култура. Липсата култура. На култура, липсата на цивилизационен диалог. След първите 7 години. И хората я проявяват личим повече, липсата. Отколкото управляващите. Редовите и граждани. И в езика, да, и в поведението. Точно така. И да се казва, че е путинизация и не знам си кога. Във всяко едно нещо да им се привижда Путин и Митрофанова. Много това е страх. Толкова елементарно. Страх ги е за няма други аргументи. Джоб, за... Страх ги е за положението, което са заели, яслата, на която се намират, да не я загубят случайно, и в същото време с зъби и ногти да закрепат тази ситуация, тя да не се промени. Вижте, това са толкова елементарни приеми, че народът ни изпитва срам. Мислещите българи имам предвид. Това беше финал. Благодаря за днешното участие. Дано изпитаме други чувства след белотажа в неделя. Надеждата умира последна. Аз избрах от вицотеката на вестник Пенсионери, главният му редактор ми гостува в първия час, да попитал един дядо какво е политика. Това е да ти дам бомбон, за да забравиш, че съм ти обещал колело. Много е хубаво. Да слушайте тези, които ви обещават колело и които всъщност ви мамят с бомбон. До нови срещи, уважаеми зрители.